Здравейте, драги приятели! Аз съм Юлиан Маринов от ForSales.bg и днес съм ви донесъл един мобилен телефон, който искам да ви представя, защото, вярвате или не, не е необходимо да плащаме толкова много пари за скъпи телефони, когато за много по-малко можем да имаме едно доста прилично устройство. Вярвам, че ще ви изненада. Окей, всички знаете колко предимства имат скъпите телефони, но замислили сте се, че реално могат да бъдат произведени на много по-ниска цена. Това е Ulefone P6000+. Наистина, голям стабиляга. В момента е с кейс. Този кейс всъщност идва в самия комплект, в самата кутия. Без кейса е доста по-тънък и нормално изглеждащ. Ето така, не е голям. Но е важно да отбележим на първо място, че разполага с два слота за микро SIM карта или можем да използваме SIM карта плюс отделна микро SD карта за памет. Но защо пък чак ще ни трябва микро SD карта за памет, при положение, че идва с 3 гигабайта RAM и 32 гигабайта вградена памет. И това е само началото. Ако си мислите, че това е типичният китайски телефон, който е бъгъв с отвратителен дисплей, жестоко се лъжете. Нека обърнем малко внимание на изненадващите технически характеристики, а после и на малко по-нормалните. Става въпрос за 6-инчов дисплей, който, разбира се, заради цената не е Full HD или 4K, кой пък използва 4K дисплей на телефона си, няма никакъв смисъл, но изглежда страхотно, резолюцията му е добра и цветовете са много добри. Също така разполага с две задни камери и една предна камера. По този начин можем да използваме по-зумната камера или по-широко ъгълна камера, за да правим по-широки снимки, примерно на пейзажи, става много готино. И разбира се, имаме селфи камера, която между другото поддържа Face Unlock, или иначе казано, можеш да включваш телефона си с лицето си. Също така, разбира се, все пак сме от 21 век, имаме и сензор за пръстов отпечатък, който работи, забележете колко бързо, 3, 2, 1 и телефонът е отключен. Само обърнете внимание на това колко добри цветове има. Наистина са много готини, може би заради готния wallpaper, който идва фабрично, но това въобще не е всичко около този телефон. Има 4 ядрен процесор и поддържа Android 9.0 Pi. Но, окей, 4 ядрен процесор, готин телефон, може да прави всякакви работи, но най-големия проблем, дори при скъпите телефони, дори при топ брандовете, е батерията. По принцип имаме 4500 мАч батерия. Колко е тази батерия? 6350 мАч. Да, това е доста. И ако си мислите, че това са просто цифри, това, което мога да ви кажа, е, че аз преди доста време го настроих и го тествах, но вчера го оставих със светнат дисплей да си апдейтва апликациите. Над 1 час беше със светнат дисплей, след което го заключих, оставих го, тръгнах си, днес съм тук отново и в момента е на 81%. Сега аз не знам вие дали играете някакви тежки игри или нещо такова на телефоните си, но ако от вчера до днес, след апдейти на всякакви апликации, малко бъзикане, оставяне да му свети дисплея, заключване, постоянно е вързан за Wi-Fi, не е стигнал до там да изхъби дори 20% от батерията си, не знам какво трябва да направите, за да изтощите за един ден. А имайте предвид, че нормалните телефони трябва да се зареждат всеки ден. Аз не знам дали има човек, който се зарежда телефона на 2 дни веднъж. В смисъл, трябва да го използваш само единствено за разговори, за да му издържи толкова батерията. Каквито апликации да имаш, те черпят ток. Така си е. Телефонът тежи 213 грама с батерията вътре и също така поддържа микро SD карта до 128 гигабайта. Или иначе казвам, ако случайно паметта от вградени 32 гигабайта не ви е достатъчна, може да стане 128 плюс 32, не мога да го сметна, но доста. Като цяло, доста. Предостатъчна памет, каквото и да ви хрумне да правите. Разбира се, поддържа OTG, супер добра конструкция има, светкавица, бутони за звук нагоре-надолу, увеличаване, намаляне. Според производителя, в стендбай режим стига до 1200 часа. Не знам дали това може да бъде истина, 1200 часа са много време.
Нека го сметна. Това са 50 дни в стендбай режим според производителя. Не знам дали може да бъде истина, но имайте преди, че стендбай режим означава да бъде ето така и да не го пипате. Не вярвам да е вярно. В смисъл, 50 дни е много. Да речем, че китайца иска да ни излъже. Сколко да ни излъже? Поне седмица ще издържи. Няма начин да ни издържи. Поне седмица в стендбай режим това нещо. Разбира се, разполага с Wi-Fi, Bluetooth 4.0, не е последна версия, не е 5, не е 5.1. Окей, добре, все пак не струва 1000 лева този телефон. Въобще не струва 1000 лева. Дори е намален в момента. Но пак ще му махна кейса. Много яко, между другото, шива с защитен кейс, който е изключително удобен и имитира carbon fiber, не знам си какво. Готино е. Самия дизайн на телефона е добър. В смисъл, не е някаква тухла, разбираш ли? Не е нещо тъпо, което се опитваме да продадем. Наистина е добър. В кутията намираме зарядно, естествено, с кабел. Също така имаме пинче, за да можем да изкараме сим картата. И идва с инсталиран протектор на екрана. Но, освен това, си имаме втори, който когато този го надраскаме или каквото и да можем да го обелим и да сложим втория протектор. Колко телефони сте виждали да идват с два протектора, един инсталиран и един резервен? Аз смятам, че доста малко. Идва и книжка, която е на английски, в която е обяснено абсолютно всичко за телефона. Абсолютно премиум и добре направен дизайн, гаранция, кутията изглежда добре, наистина нормална кутия за телефон. Телефон, който може да струва 1000-1500 лева, ето така изглежда. Наистина е готин дизайна, никой не би помислил, че това е ефтин китайски продукт. Той реално е ефтин китайски продукт, просто не букук. Това е интересното при този телефон. Има порт за слушалки, напълно стандартен, порт за зареждане, микрофон и доста силен високоговорител. Нека ви пусна примерно някакво видео в YouTube, за да видите как звучи. Здравейте, драги приятели! Аз съм Юлиан Маринов и в днешното видео на forsales.bg искам да ви покажа няколко 1, 2, 3, 4, 5 майсторски. Мисля, че звучи чудесно. Гледане на видеа е супер на този телефон. Няма никакво забиване, никакъв проблем и честно да ви кажа, аз му инсталирах апликациите, които по принцип използвам, защото исках да го тествам наистина, в смисъл на мен ми хареса като телефон, просто да имам някаква представа това доколко е добро, ако реша да си го купя. Наистина му инсталирах всичко, апдейтнах всичко, което мога да апдейтна и в момента един телефон, който си работи напълно нормално и аз съм изключително доволен от него. Много ви препоръчвам да разгледате сайта ни и всякакви технически характеристики свързани с него, защото би ви било интересно. А, пропусна да кажа, за антикамера са 13 мегапиксел, предната е 5, нещо напълно нормално за един модерен телефон. И обърнете внимание на линка, който ви оставяме в описанието на това видео, където можете да разгледате малко по-подробно всичко свързано с този телефон, включително неговата цена. Ако случайно сте абонирани за нашия канал, защото току-що сте пристигнали, кликнете върху червеното лого на forsales.bg, за да се абонирате и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от следващите видеа, които ние ще публикуваме. Окей? Аз съм Юлиан Маринов от forsales.bg. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. До нови срещи!